се храниш. Ама толкова време се е трудила да не сготви. Не съм гладна. Значи не ядеш, не учиш. Какво правиш по цял ден? Губиш ли цялото време на телефона? Не е така. Аз само уча. Откакто се прибира световец, съм с главата в А учебника. оценките? Защо са толкова ниски оценките? Оценките ми не са толкова зле. Опитвам се, но ми е трудно и съм страшно Това изморена. не е извинение. С майката на твоята възраст се скъсвахме от учене. Не знам какво да правя. Когато ме изпитват, просто замръзвам и нищо не помня. Ти си умно момиче, а изведнъж не можеш. Защо? Сигурно отмърза. Стига, престани! Писнал ми от това, само учи и само ми се караш. Защо не можеш да разбереш? Ето слънце. Не искам да оставаш гладна.